Син съм на българин. Чувствал съм се и усещам се българин. Заради тези трогателни думи през 1942 година осъденият на смърт затворник комунист Лазар Колишевски е помилван от цар Борис III. През 1944-та същия съставя списък на 1200 българи патриоти в Титова Македония, които да бъдат избити само защото отказвали да се нарекат македонци. Законът за защита на македонската национална чест от 1944 година предвижда до 10 години затвор за всеки, който се нарече българин. Само през 1945-та, по време на масовите репресии в Охридско и Преспанско, са убити около 23 000 българи. Телата им са хвърлени в езерата и пръснати по дерета и чукари. Още 130 000 българи са насилствено изселени или изпратени в концлагерите на Титова Югославия.